Последните дни ми се повдига от всичката глупост, която се говори и от така наречените мъже с заешки сърца или страшни кавалери, които изкарват всяка една жена жертва или пък цвети. Жените са вау, а ние мъжете сме бау. Да, ние сме бау, но те не са вау. И си задавам въпроса: може ли да сте толкова нагли и арогантни всички лицемери да приказвате това, което или сте слепи, или не сте добре сбавити? Дай да видим какво цвети е сегашната средностатистическа жена. Това цвете, изкуствено цвете, което обикновено се носи само на гробищата. Цветя бяха преди 30 години. Сега, преди 30 години бяха майки, имаха семейства. Сега с тая перверзия, която всички, не смейте да я кажете, губят и мъжете, и жените. И почваме да кажем тези цветя сегашни, изкуствени. Аз доколкото се спомням, все още, макар че накарат вече в близко бъдеще да мислим, че мъжете раждат, не раждат. Няма и да раждат. Все още на жените им викат майки. После може да я викат родител 1, родител 2. Все още децата, като се родят, сучат от майките си, ако тя се съгласи. Над 50% тя не са съгласия детето и да сучи, защото ще увиснат гърдите. Добрата майка, насилената, която страшно милее за детето си. Какво се получава? Сегашните красиви и такива нещастни, насилени жени от мъжете. Почваме. Колко ще ти струва една така в момента на мъжа, колко ще му струва една така еманципирана булка? Ти не може да я вземеш за булка, защото пък ти нещата да се женят. Не подписват бракове. Ако подпише, пък ще вземе и душата. Една средно еманципирана буля. Почваме. Джуки. Ефтения вариант 300 лея. На 2-3 месеца тя трябва да ги помпи. Ще пропусна нещо, Веско ще ми подсказва. Отиваме. Ногти. Мигли. Мигли. Те трябва да се поддържат на 2-3 седмица, защото опадат като моята коса. И трябва на много да ги набиват. Другото, което и те в момента, ние деца смеехме по-рано в Испания, че били мърли и не могли да се мият косите. В България станаха същите мърли, които на 3 дена, 4, и мият косата в фризьорския салон да я издухат, на което тя плаща от 80 до 100 лева. Фитнесче. Всеки ден с фитнес треньор, който добре, че 50% от фитнес треньорите са на другия бряг, обикновено, нали, правят и друго. В София, ако е персонална тренировка, 15-20 лева. Плюс картата, плюс добавките, плюс хранителните режими, за да е красива. Чакай, нещо ще пропусна. Вече тежката артилерия. Силикон, гърди, ботокси, филари, милари, не ги знам. Всички диви селенки вече го правят. За сметка на кого? Те няма толкова пари. Кой ги плаща? Имало един насилник, те ги плаща. Мъже, и ако не ги плати, тя може да се оплаче и да се настриже сама и да каже: той, което се случва, той ама насилва, защото не е купил цици, копешки, дрежки. Постоянно about you. Фърка. Почивчици. Ако не я водиш на почивки, защото другите ги водили, тя пак ще то остави. Друго,
Те е по 6-7 часа като идиотите в телефоните. Лайкови, майкови, байкови. И в задачата се пита, тая нещастна, отрудена жена, да ни говорим да ние да е бизнес дама, бе. Стигнем до бизнес дамите. Кога аджава има тая отрудена женица време да гледа детето си? Кога, бе? Кога? Не го гледа. Тиква му телефона и то става бавно развиващо аутист. Някой да ги пита тия майки, чакай, бе, ей, ти какво правиш, бе? На тая майка, на тези хубави нещастни жени, им трябва един баламурник, който да върти геврека. Вие дете ги въртите гевреците, опичайте си акъла. Да праща пари, тя само да харчи и като се върне дишат децата малумни, боси голи, защото тя ги изиграла по машинки. По-рано, примерно, ще да кажат, ама мъжете пиете. Не, бе, жените пият повече сега. Ама вие играете комар. Не, бе, те играят повече комар. Наркотици, те вземат повече наркотици. Те нещастни цветя, де всички царвули и олигофрени се превъзнасят да се направят на страшни джентълмени. Абе, ей, Таранколо, нито цветя има, нито джентълмени сте. Това са едни паразити, които нарочно ги правят такива и те карат ти да се чувстваш виновен. Ако я попиташ, жено, с кой кумшия искаш да го зачукаш? И тя да каже, ти кажеш, този от първия етаж ли? И тя, ако не ви хареса, ще каже от петия, тя му се нафъка и да се оплачи и ти го духаш. Което е факт, което така става. И всички путеци мълчат. Как каза Вежди Рашидов? Че излага ли, бе? Излага ли Вежди Рашидов? Преди 15-20 години тя се сетила. Като му взема парите, тежката артилерия бизнес дама. Кола и купуваш 50-60 хиляди лева. Пак на твоя задник. Пак на твоя задник. Бизнес дама, затънала в кредити. Тя кога ще си гледа децата? О, тя трябва слугиня. Ама как слугиня? Тя слугинята все още има женски род в България. Тя и тя жена. Слугиня ще намери мъж с престилка. Хора, вие осъзнаете ли какво се случва? Мъже, вие осъзнаете ли какво се случва? Вие, бе, жени, кой ще въззема, бе? Лилен Стонъс вече една се обади от Испания, каза тука, знаеш ли, че каза на мъже ти каза всичко им вземаш, каза тука. И е факт. И в България ще стане. Къде са най-много обратните? Знаете ли, в Испания? Поради тази причина. Защото как да го търпиш? И тя вие оглеждали ли са, булки в огледалата, на какви повяхнали марули приличат и на какви чували с картофи приличат и че имате претенции, бе? Че и пари ви дават. Аз не знам кой ви дава пари. За какво ви ги дават, не знам. Готвиш ли му? Переш ли му? То е насилие. Не, това са задължения на една жена в семейството. Докато мъжът ти изкарва пари, ти ги натика от джуки, да ти ги натика в пирги, да ти ги натика всякакви глупости. Забележете, всяка вече дърта пастърма е татуирана. И млада. Пъти повече са татуирани от мъжете. Вижте, бе, водещи, даже и психиатърки, елитни психиатърки, хоп, тато стука, психоложка, тя луда, бе. Тя луда. Ние ги уриваваме. За какво ги уривавате, бе? Кой ги е бил, бе? Как ще би? Значи тя всичко си и дал. Направил си на плашило, което да плаши истинските мъже. Се чуи какво да я прави, разведеш, като я погледнеш, аз не мога го бутнато и. Що били импотентни мъжете? Кида са. Освен отпорното, той като те види, и ти си като изкуствено цвете, повяхнал. Маруля някаква. Тук опъната, на другото място виси. Остаря е гордо, бе. Вие, бе, мъже, какво сте млъкнали кът? Затой ще ни мачкат. Те с цветя. Какво цвети, бе? Ма тя не мога да пържи две яйца, бе. Кога намира време тя от всички си подръжки да гледа детето? Те зато и децата са малумни. Тя нямала да кърми. Що че увиснат циците. И он е са бук съгласен. Ако няма кое катино време, как ще я кърмиш? Какво ще правиш? Няма ражда. Те не раждат вече, си развали тялото.
Бременни ходят при Емилова. От идиота нагоре. Не, те цветя. Ке цветя. То той тръни, бе. То той бъзи и куприва, бе. Ясно осъзнайте малко. Разпространяйте го този видео, да чуят всички. Те сте нещастните и малтретираните. Коя е малтретирана? Малтретирана. Дай пари. Чуки искам, цици искам, Нанко искам. И ти даваш, тя накрая, той ме пита, що съм била с Соня. Че как да те пита? Ти си му съсипала живота. Той те пита, що не си поглеждаш детето? Твоето дете ти го роди, що го роди? Той какво да направи? Аз си идиотче! Изхвърлиха Вежди Рашидов, че казал истината! Всички ти! До един! Цветя били! Имаш ли цветя по-рано? Сега само бъзи и куприя. И тръни. Магарешки будили. Аз огледайте ви пък първо, жените. Чуфлеци. Чай, че прикалих. Нямало мъже. Кода та прави? Ти си кът вълк. Трябва да бяга с 300 кът та види. С тези чуки. Изкуственячки. Другите пък турби. Извадили си турба с тия такви сдирници. Защото било, тя трябвало да прилича на себе си. Мързи го да си мръдне задника. Ай, сектир. Цветя били. Разпространяйте го този видео. Чао.